Добре дошли в Сторгозия! Останките от крепостта Сторгозия се намират в парк Кайлъка, на 4 км южно от Плевен. Изградена е на високо равно плато, на левия бряг на река Тученица, естествено защитена от стръмните брегове на реката. Извършените археологически разкопки разкриват две крепостни порти, три подсилващи крепостно-защитната линия кули, останки от жилищни постройки и хореум, който представлява обществен склад за зърнени храни. В източната част на Сторгозия са открити останки от раннохристиянска базилика от 4 век с внушителни размери и фрагменти от богата вътрешна и външна украса. Археологическите находки от Сторгозия и некрополати, керамика, оръжия, монети свидетелстват, че това укрепено селище е просъществувало до края на 6 век. През средновековието селището продължава да съществува като силна крепост с отлично развити занаяти, търговия и разменни дейности. Пролетта и лятото са най-подходящите сезони за посещение. Елате и открийте късноантична римска крепост Сторгозия. Импакт тур. Просто приключение.